някой от скрип и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте всички от VLOXRM, аз съм Време 91 и това е епизод някакъв си на Redstone Stuff и простоти. Да, преди малко направих това интересно нещо с Redstone. Нека първо ви го покажа без тази част от него. Нека пусна това да изслушате, ето. Сигурно знаят тази мелодия. Това е Smoke on the Water. Сигурно знаят, това е на Deep Purple Smoke on the Water, пак да ви я пусна. Виждате, че е доста яка. Доста яка е. Но добавих още нещо, което ще ви хареса към нея. Обаче сам не съм го подобрил още много добре. Нека ви покажа сега. Ще се опитам да го направя да е по-бързо, разбира се. Значи това мога да му сложа тук за къснител. Също това е добра идея. Дайте направо на ето това. Тук ще сложа на закъснение. И не това тук ще сложа също закъснение, за да може да има еднакво закъснение при двете. Сега нека го пуснем. Та тук съм решил да добавя бит към салата мелодия, слушайте. Но виждате, че не се получи много добре, така че ще добавим още един репитър, с който да забавим нашата мелодия. Окей, нека. Така, окей, би трябвало според мен. Я да ви сега. Само да сложим всичко. Добре. Нека сега слушаме. Та това беше като цяло тази песничка. Може да си направите цял звънец за това, ако не ви мързи. Разбира се, може по-практична версия, но с тази версия може да си настроите всичко както си поискате. И очаквайте скоро друг епизод, който ще покажа още някои интересни Redstone неща. А през това време, как се наслушаме на този бит, да порапира малко. Какво ще кажете? Искате. Също само да се подготвя малко с текста и почваме. Мисля, че съм готов. Добре? Не стана, майките. Не би рекърс, беби. Мишо плесницата. О, да, ВМ 9, че с едно започва с рапа. Бюнерите от шефа, яко ги хапа. Взимам ги с всичко, без бурчица. Защото аз съм господин, светена водица. Да. Ти си затворен като шкаф, мазен като манав и тъп като вълкодав. Приготви се за граф, имам паспорт от България. Ако не вярваш ти, ще размачкам с рими. За какво говоря? И това е всичко от мен. Надявам се да ви покажа скоро още други интересни глупости, които да ви харесат средства. Ако не ви харесат, ще спираме ги правя, но другия път сигурно ще ви покажа нещо по-интересно. Няма да е така глупости. Довиждам следващия път.